Здравей, Боряна. Какво правите тук? Значи протестираме всеки ден, защото не може да позволяваме повече да мачкат нашата държава и българите, които са в изключително голяма бедност. Все повече и повече обедняват хората и смятам, че това нещо трябва да спре вече. Народът трябва да бъде по-свободен и по-усмихнат. Не може да има толкова бедни хора с толкова недостойни пенсии, толкова недостойни заплати. Човек от сутрин до вечер да работи, да си брои жълтите стотинки. Да учи човек, да се даде висше образование и да роби в кофта за буклук. За мен това е недопустимо. Вие за себе си ли говорите, че имате 2 висши образования? Не говоря за себе си, говоря за клошар, с който аз съм разговаряла, който си е показал 2 дипломи за висше образование. И мен ме е срам, че този човек роби в кофта. Не би трябвало да роби в кофта. Аз нямам нищо общо, но ме е срам като част от тази държава. Всеки един българин е част от тази държава. И според мен е допринесъл за това нещо и трябва да се промени. При всички положения трябва да се промени. А вашето присъствие тук отразява ли се по някакъв начин на онези точно срещу вас в голямата хубава сграда? Ами надявам се да. Ние освен на палатковия лагер, ние сме всеки ден на Орлов мост. В неделя също сме много хора. Всеки ден протестираме. Наистина ми се иска хората да разберат, че не трябва повече да бъдем роби. Освободили сме се и трябва да сме свободни хора. Трябва да разберат хората, че ние не сме с извинение лумпени, както ни нарекоха. Има и много интелигентни хора между нас, което е безспорно. И трябва наистина да се присъединят към нас, не да слагат край на живота си. Значи призива свобода или смърт не е актуален, защото смъртта, ако настъпва по начин, по който сега се, за съжаление, Не, нямаме преди това. Актуален, но не и по този начин. По този начин не. По-скоро в битка с тях, ние да тръгнем заедно всичките, дори да има жертви, въпросът е да постигнем свободата на държавата си, но при всички положения не е чрез самозапалване, самоубийство. Въобще, за мен хората, ние имаме нужда от тези хора. Живи да са при нас, да протестираме и да се бориме. Защото смятам, че един човек, който слага край на живота си в знак на протест, този човек рано или късно ще бъде забравен. Но нашето дело като хора, като българи и да се пребориме с тях, ще се помни, завинаги ще се помни. И ще остане някъде из учебниците. Не само ще се помни, но ще има и резултати, надявам се. Да, надяваме се, наистина, искрено се надяваме, пак казвам, за това сме всеки ден тук. Искаме тези хора да разберат, че ние сме техния работодател. Ние им плащаме заплатите, а те са по-богати от нас. Не знам някъде да има персонал, който е по-богат от работодателя си. Просто за мен това е безобразие. Тези хора трябва да разберат, че ние им даваме заплати, за да могат да работят за нашата държава. Наистина трябва да работят за нашата държава, а не да работят за джоба си. 20 и кусор години ги виждаме как само прибират джобовете. Когато обаче те минат от тук, всъщност те не минават от тук, понеже имат хубави коли, на които се возят. Минават. Видяхте преди малко, не знам дали го видяхте от СДС Мартинчо, който така се осмели да мине, който за мен е... Каза ли нещо? Той или някой друг? С една жена се заговориха, тя просто им задава въпрос, редно ли е нейното внуче да няма за него градина, а за техните деца да има частни градини да се строят. Те имат, разбира се, възможност да ги плащат. И частни градове. Аз съм бил в един в подножието на Витоша, не му помня името, ограден с стени от всякъде, сякаш средновековен замък, в който някакви хора, които явно се изживяват като VIP личности, се крият от нас, обикновените хора. Наистина зад стени. Защо минавате покрай нас? Просто смъртните. Ви сте безсмъртни. Абсолютно. Ще ви заразиме с нещо. Със смърт. Да. Не със свобода, а със смърт. Да. А други политически лидери, извинете, че ви прекъснах, кажете. Ами, смятам, че пак казвам, трябва да сме тук, всеки ден да сме много хора. 20 човека не може да променим нищо. Защото ние протестираме в неделя наистина много хора, но не достатъчно хора. Последно ги бяха преборили 100 000 души. Ние поне 500 трябва да се съберем. Защото наистина сме много малко и трябва да го направим през делничен ден, в момента, в който тези сгради са пълни, а не да викаме пред празни сгради. Ние трябва да викаме пред пълни сгради и да им покажем, че ние няма вече да седиме мирно. Няма да бъдем повече вързани.
Вие имате ли семейство? Да, имам дъщеричка на 5 години и половина, да ми е жива и здрава. Да ви е жива и здрава, Роси. Да, която искам да остане в България. Тя е така, чукна дърво си, е много умничка и искам наистина тя да има някакво развитие в тази държава. Аз съм сигурен, че тя ще се гордее с майка си и вече се гордее. Самото това мило детенце, какво казва, когато вечер не се приберете? На другия ден казва ли, мамо, къде беше? Аз мога да кажа, че прибирам се вкъщи, нали? Тук няма как Няма как, да. Баня няма. Постоянно, нали, тук. Но тя разбира, защото пак казваме е много умна, тя разбира, че този протест, нали, аз така по някакъв по-детски начин съм обяснила, за да знае, тя знае, че той е за нея, той е за всичките деца, той е за всички хора. И тя го разбира прекрасно това нещо и казва, мамо, продължавай. Познава почти всичките тук, те много им се радват, тя много им се радва също. И наистина подкрепя, тя е само на 6, надали осъзнава точно за какво се става на въпрос, но тя подкрепя, Но подкрепя, мама й обяснила, тя подкрепя. С това ли да завършим, Боряна? Нещо друго? Пак казвам, приканвам хората да не слагат край на живота си, да дойдат редом до нас, да се борят с нас, да се бориме за България. Не за смърт, а за свобода. Точно, дано да е свобода. Свобода да е. Дано да е свобода. Да няма смърт, да има свобода. Много България ви да е свободна, имаме най-красивата държава. Това е най-красивата, аз наистина го мисля. Това ни е най-плодородната държава. Много обичам България, съм националистка, ето даже може да покажем българското знаме. И с това да завършим. Още веднъж благодаря. И аз също ви благодаря.